Прокуратурата започва проверка в аквапарк край Несебър, след като две деца попаднаха в болница с тежки наранявания. Едното момиче на 9 години е със сериозна кръвозагуба, след като се е спуснало по една от най-дългите парзалки в парка. Ивомира Пехливанова включваме сега от мястото на инцидента и се питаме защо тези съоръжения, колкото и да получаваме уверения за това, че са проверени и безопасни, все ще се случи и да научим за някой инцидент, особено тежък инцидент, инцидент с деца, които са най-основно ползвателите на тези съоръжения. Здравей! Здравейте! Първо към състоянието на пострадалото момиче. От болницата в Бургас са изключително пестеливи от към информацията, която подават към медиите. Това, което знаем със сигурност обаче е, че детето продължава да е под лекарско наблюдение и да се възстановява от тежката травма. А как точно се е получила тази тежка животозастрашаваща травма? Това е въпрос, чийто отговор все още не знаем със сигурност. Това, което можем да кажем със сигурност е, че детето в късния следобед във вторник се е качило на една от най-високите парзалки тук в аквапарк. Парзалка с дължина от около 50 метра, само спускането е около 20 метра и при излизането от парзалката момиченцето е излязло с тежък кръвоизлив, наложило се да се повика линейка и то да бъде откарано по спешност в болницата. До мен е Силвия Гогова, представител на аквапарка, от която ще разберем спазени ли са всички мерки за безопасност при спускането на детето. Спазени са абсолютно всички мерки за спускане, не само на това дете, на всички наши туристи. При всяка една парзалка и при всяко едно съоръжение има спасител, както в края, който съблюдава изхода, така и в началото, който дава инструкции как точно трябва да се спуска по съответната парзалка. За конкретния случай, момичето, разбира се, като всеки един друг, е получил инструкции, като инструкциите се дават с думи и с показване на тялото, за да може евентуално, ако не разбира, да може поне да види как точно трябва да се спуска. За конкретната парзалка трябва да е с затворени крака, заключени крака и заключени ръце. Въпреки че парзалката е висока, тя е от типа ускорителни парзалки, казахме, няма ограничение за годините, има ограничение само за ръста. Всички изисквания за парзалките до момента са на база на ръст. Такива са изискванията, които са дадени още от производителя на парзалките. Съответно, ние сме спазвали тези изисквания на ръст. До момента изискванията са били ръст до 130 и над 130 см. За тази парзалка, след проверка вчера и след мнение изказано и от експерти, от техническо лице, са написани предписания, с които са завишени изискванията за тази парзалка. Съответно, вече по тази парзалка могат да се пускат само лица над 18 години и високи над 150 см. Казахте, че трудно си обяснявате и вие самите как точно може да се е получила тази травма, тъй като не е имало удар. Аквапарка е на 12 години. До момента не е имало подобен инцидент. Ние самите очакваме наистина експертизата и мнението, също и медицинско становище. Все пак по тези съоръжения всеки ден се пускат стотици туристи, така че очакваме и ние мнението. Факт е, че всички съоръжения подлежат на годишна поддръжка, както и през летния сезон на съответно на ежедневна поддръжка. Наблюдават се съоръженията. Колко често се контролират тези съоръжения в атракция? Задължително всяка година в началото на сезона, след което по време на летния сезон всеки ден. Отделно имаме проверки ежегодни. Кой извършва, само да уточним, кой извършва тази проверка? Имаме си нашите технически лица, които спазват, те са по изисквания за поддръжка на съоръженията, отново от производителя. Съответно тези изисквания се спазват и се съблюдават. Отделно имаме проверки, които се случват всяка година. Една от задължителните ни проверки всяка година е от един от най-големите европейски туроператори. Аудиторска проверка, която касае именно здравословни и безопасни условия на ползване на съоръженията. Добре, благодарим ви много. По случая е образувано досъдебно производство за причиняване на средна телесна повреда. Има повдигнато и второ обвинение отново за пострадало дете на аквапарк тук по родното Черноморие. По случая обаче не разполагаме с повече информация. Как обаче могат да се предпазят децата, за да не се стига до подобни тежки травми? Гледайте в следващото видео. Децата се забавляват, родителите наблюдават, а институциите са на щрек.
По документи атракционите трябва да са технически безопасни, а родители, търговци и спасители с широко отворени очи. Хората понякога си казват, че документите не са чак толкова важни, но наличието на технически паспорти, на съответните удостоверения за въвеждане в експлоатация на съоръжението, на дневници, които да показват минало ли е даденото съоръжение, техническа профилактика и какви ремонти са извършвани, това са абсолютно необходими реквизити, за да може да сме спокойни. Собствениците на водни парзалки у нас са задължени да осигурят поне един спасител, който да контролира спусканията. По морските аквапаркове опашките по парзалките са дълги. Правилата са навсякъде. Табели дебнат от всякъде. Но дали някой ги чете? Ни дори понякога да изглежда леко досадно това, че трябва да прочетете една табела с съдържащата се на нея информация. Много е необходимо, за да предпазим и сами децата си от тези рискове. С пожелателен, но не и задължителен характер е децата да бъдат завързани коси или с водни шапки, а от банските им да не стърчат връзки. Децата с ръст под 1,30 м не могат да се пускат по всички водни парзалки, а за по-високите това е разрешено. И спасители дебнат от всякъде. За нашата сигурност. На едни от парзалките спасителите следят долу, като падне човека, да се отдалечи на достатъчно голямо разстояние, защото следващия пада на средата на басейн. Най-големият риск се крие при преземяването. Ето този спасител, примерно в момента, е там точно заради това да предотврати струпването на хора на изхода на парзалката фронтално към нея. Призивът към всички е да се забавляваме разумно, а родителите да бъдат по-бдителни към децата си. Ние няма как да поставиме бавачка на всеко дете. Отговорността е на всеки, обща. Абсолютно, че е обща отговорността. Да, видяхме съветите в репортажа. Ивомира, две неща искам да те попитам. Правилно ли разбрах, че нито една държавна институция не се занимава с контрол на тези съоръжения, а се наема фирма или пък идват туроператори престижни, които също така веднъж годишно могат да проверят съоръженията и тези, които ги продават, също ги проверяват. Едното, което питам. И второто, правилно ли разбрах, че се разчита на двигателната и обща култура на всяко дете да спазва инструкциите, да бъде с кръстосани крака, прибрани ръце и че ако това то не може да го направи, защото забрави, не иска, не може или по каквато и да била причина, най-вече защото е дете, тогава е в опасност. Първо към от вторият въпрос да започнем. Децата получават инструкции, казахме, от спасителите още в началото на парзалката, да стоят с затворени крака, с прибрани ръце. В същото време обаче това са деца. Тоест ние не можем да гарантираме, че тези 50 метра, които те ще изминат, ще спазят инструкциите. Навсякъде предварително е оказано изречено, че всички инструкции за пускане по парзалките трябва да се спазват. Там нататък ние няма как, в момента в който се пуснем в парзалката, ние няма вече как да ги контролираме. Тоест, предполага се, че всеки един човек, когато ползва дадено съоръжение, знае, че инструкциите, които се дават, са от гледна точка за тяхната безопасност. А случвало ли ви се да наблюдавате деца, които не спазват инструкциите и се спускат по неправилен и опасен за тях начин? Аз конкретно не. Рядко съм в аквапарк. Да, може би понякога има туристи, които... Не само деца, ние говорим изобщо за посетители, които може би понякога отпускат тялото си, тъй като особено по-скоростните и малко по-екстремните съоръжения, те изискват и определена кондиция на тялото. Тук вече са разчитани, не случайно имаме изисквания, хора, които не са уверени в себе си, не са уверени в своето здравословно състояние, също така сами да преценят дали да се пуснат по дадено съоръжение или не. И към още един въпрос. Държавата как контролира безопасността в аквапарковете, тъй като разбрахме, че вие сключвате договор с частно лице по контрола? Държавата си има своите механизми, те така или иначе всяка година подлежим на проверки и от страна на държавата, които касаят санитарните, безопасните условия. Комисия на потребителите също е един от органите, които... Всяко... Пак основният контрол го извършва лицето, което вие сте наели като собственица на аквапарка. Основният контрол имаме, да, ние в някаква... Ние няма как да не го упражняваме. Говорим по безопасност. Да, това са много туристи всеки ден, така че ние въобще не можем да си позволим да нямаме контрол на съоръженията. Добре, благодарим ви много. Ние продължаваме да следим състоянието на пострадалото дете. Да, много ти благодаря. Нови въпроси събуди този разговор, който гледахме сега, затова ще продължим темата.